Здравейте! Ден 7.1. Днеска правих ръце и гръб. Така, доста се изморих след тази тренировка. Добре, че направих днес, а не вчера, както беше по програма, по дяволите. Да, защото така доста тежка ми се стори. Началото, като почнем с мъртва тяга, след това преминахме на упражнения за трицепс, за бицепс, та накрая стигаме до набирания и кофи. Така че доста се разглобих. Но пък за сметка на това надявам се ефектът ще е доста положителен. Мускулната треска от краката ми изчезна, което значи, че утре евентуално може да правя крака, въпреки че е почивен ден. Не съм решил още. Има време за всичко. Имам 3 почивни дни тази седмица, така че мога да ги набудявам така, както на мен ми е удобно. Това според мен е най-важното, да се не спазват тренировките да са във всеки ден, в който те ми казват, а просто да не пропускам тренировка. Никога не съм пропускал тренировка, няма и да пропусна до края. Остава малко. Днес започва предпоследната седмица, така че близо сме до края. Но с нощи така малко съгреших, както се казва. Просто много ми се доядоха яйца и хляб. Видях в нас, че има хляб, тъй като по принцип рядко има. И беше пресен и си опуках 3